мисълта, ако елемента носи повече грешка, отколкото стойност, то по-добре да бъде махнат и да се сложи още един оборот от фуетето, например. I belong to see the sunlight in your hand and tell you time and time again how much I care. Hello, I've just got to let you know, 'cause I wonder where you are, for I haven't got a clue. But let me start by saying Имахме едно улавяне обръче хва на нея, но нормално. Тя съзнава за какво се бори. Съвсем малко пролича нервността, но нищо фатално. Едно нечисто търкаляне, едно нечисто улавяне, но беше улавяне, така че и скока, и самото майсторство би следвало да се зачетат. Много сложна комбинация има тя в началото. В комбинираната трудност с задните шпагатни пуска обръча и това връщателно го използва след това за риска, така че тези по-тежките моменти определено ги удържа. Тук виждаме трите кълбета с влизането в обръча. Не стигна музиката за търкалянето. 5/10 би било наказанието, ако все пак го направи след музика, така че ето още една умна преценка. Много, много хубаво реагира Стиляна. Направи ми впечатление.